аудитория на сайта западно.com. На фона на Руи планина зад нас ще разговаряме на преден план с Кирил Марков, трънчанина, историк и освен метеорологичен наблюдател и човек, който е част от ловната организация в Трън, в Трънско. Той дълги години е бил в горите, ловувал е, дали продължава да ловува, не знам, но пък той знае много интересни истории, поучителни такива, които са свързани с лова. Добър вечер, Киро. Добър вечер. Ти ми разказва в предварителния разговор много така интересни, къде по-забавни, къде по-тъжни истории, по-така неприятни за някои ловци в гората. Може би да започнем с по-фрапиращата, която ти знаеш. Значи, без да казваме имена. Ловувам близо 30 години с ловна дружинка Туроковци Изабел. Всъщност Трънското ловно дружество, знаете, е едно от най-старите в страната, организирани ловни дружества, разбира се. Всеко едно селище си има, нали, ловна територия, която е почти същата, която е, нали, землището на дадено село. Интересно е, че в Туроковци бех в Трънската дружинка като по-млад ловец, ама се преферих Туроковци поради проста причина, че кучетата, които водим, да може да ми се прибират вкъщи. Последните няколко години не съм толкова активен по лов, защото си имам и семейни други проблеми и така нататък. Интересни факти има, свързани така изключително с лова, и по-старите ловци, и сегашния лов. Значи интересно е, че назад във времето с карабини почти не се е, например, ловувало. Знаете, че карабината е малко по-особено оръжие. Значи, за съжаление, то колко и да е точно, колко и да е, нали, сигурно, на времето се е използвало само за подборен отстрел. За животни, които или са ранени, или да речем при сърните и при елените са шилари и може да убият някое друго животно, затова са били отстрелвани. В последните обаче години масово така хората почнаха в ловните дружинки да използват карабините. Сега, кое е лошото за тях? Лошото за тях е, че когато се ловува в местност, гориста местност, има много насъждения, ето още не са паднали и листата. Видимостта е по-лоша и по-слаба и не са толкова удобни оръжия за ловуване вътре в горите. Сега, за съжаление, има и друг проблем. Самите карабини хвърлят крушумите на много голема далечина. Значи, със сигурност така има доказателства, че над 3 км, 3 км и половина един крушум от карабина е способен да убие и човек даже. Докато ловното оръжие, съчменото оръжие, гладкоцевното, то е с едни други характеристики. Не, че не е опасно, разбира се, и то е опасно оръжие, но все пак и най-едрите съчми, които се използват за прасета, до към 400-500 метра, нали, може да направят поражение да ударят човек. Сега бранетето и малко повече, но все пак това си е специализирано оръжие за лов. Сега искам да разкажа на хората няколко така интересни неща, едно от които е да почнем с по-старото време. От дете съм ходил по лов с моя баща, тук по Радовско, Берайнско, Туроковско поле, между могилите, нали, той си ходеше човека съвсем пред дома си, както има една дума. На времето нямаше прасета, поне аз нямам такъв спомен като дете. Прасетата ги отима късно, некъде може би след 75-та и насам. Сърни също имаше, но не чак толкова много и не беха разрешени за биене. Изключително старите ловци ловуваха на зайци, пътпадъци и яребици, зимно време на гъски и на патици. Но кое е интересното? Интересното е, че в тях имаше някаква култура на самия лов. Доста пъти съм бил свидетел как баща ми, например, с куче или без куче, дигне се зайче и сега той още като се дигне и го види, преценява дали да стреля по него или да не стреля. Например, като е по-дребно, по-малко, не го стреля. Ако е женско, също не го стреля, само пробираше едрите мъжкари. Не защото ми е родител и така нататък, но това беше така по-масова практика между хората. После дойдеха едни други времена.
месарски времена хората почнаха да ги газат, да ги бият зайците, а толкова много имаше, че просто, какво да ти кажа, да се разходиш 1 километър из полето, със сигурност ще дигнеш минимум един или два. Разбира се, 70-те години така, Живковата държава напри една голема глупост, тук за Трънско специално. Напръскаха масово навсекъде с ДДТ и мога да ви кажа, че от сигурно повече от 30 години аз по полетата като ходим не съм виждал лалудер, например. Зайците резко намалеха, след това беха и избити от самите прасета, защото прасето е хищник, яден хищник. Знаете, то като намери котило на заека, го израви и изяжда всичко. Нали, това е другата страна на нещата. Сегашния лов намаляха много и птиците, макар че има така доста наши постъпки, нали, от нашето дружество за нови птици, за зайци, за зарибяване на ерма с риба и така нататък. Но въпреки всичко не е това, което е било даже и за пилещия лов. Например, пъдъците са прелетни, знаете, и те са вече в много малки количества. За съжаление, някои от ловците предпочитат да избиват ярабиците, пък те са сипа местни животинки, които би трябвало да се съхраняват и малко по-подборно да се отстрелват само мъжките, но пак говорим, има хора, които явно крастата им надделева над желанията или нещо такова. Сега, искам да обърна внимание на нещо по-специално за лова. Значи, знаете, по принцип лова за едър дивеч се практикува събота и неделя и по празници, когато е разрешено. Тази година на 4 октомври тръгна, нали, едрия лов и вероятно до първата или втората седмица на януари ще приключи. Сега интересното е, че едрия лов се ловува с по-силни патрони, по-специални патрони, максимално най-мощните и разбира се и най-опасните. Сега, прасетата са с различна популация през годините, но кое е опасното? Знаете, скоро се случи тук една неприятна случка, едно момченце загина в прехода към Руи, нали, знаете, имаше такова организирано туристическо събитие, вертикален Руи. Сега, искам просто да се обърна към хората, практикуващи туризъм, защото ми се е случвало, по лов сме и самата гонка, която се прави, тя загражда даден район и този район не е безопасен, реално погледнато, защото в него има гоначи, които, ако не стрелят с пущите, гърмат с пиратки и издават шумове, за да дигнат дивеча. Но пък има разположени всъщност ловци по пусии. Сега, кое е опасното при туризъма? Първо, събота и неделя, разбирам, хората искат да се разходят из планините, нали, когато е хубаво времето и подходящо, но има една опасност, която е така не за пренебрегване. Значи на ранения дивеч е нещо опасно, особено дивите прасета. Всички други диви животни по принцип и ранени избягват хората и бягат. Но дивото прасе е малко по-особен типаж, особено мъжчите, големите мъжкари. Те когато са наранени, дигат адреналина и стават изключително смели и най-лошото е, че има много случаи, не само в Трънско и в България, когато диви прасета нападат, ранени диви прасета нападат хората. Това е най-опасното нещо, защото всъщност едни туристи не могат да отразят една атака на наранен див нерез, защото то е изключително силно животно. Имате на предвид, че 10 човека даже да е групата, ако не дай си Боже ги нападне ранен див нерез и то от тещите, големите прасета, които имат и доста големи глиди, нали, зъби, имате на предвид, че 10 човека може да натръшка за секунди, не за минути, за секунди. Изключително, да го кажем хумористично, щуро животно. Сега, опасни са и майките, когато особено имат малки. Те са способни да нападнат, за да отбранат малките. И това се е случвало.
Като един от много фрапиращите случаи преди години лесничей от едно село Стайчовци ловува с местната дружинка и това е особено такъв тежък случай, на ранено прасе го напада и за съжаление единия патрон му засича, доколкото знам, с другия не го оцелва и на раненото прасе напада лесничея, напада човека, като забива в хълбока един от зъбите си и го изпреметва във въздуха. Така се получава, че раната, която получава човекът, е с доста голема дължина и за късмет негов не е с особено разкъсване на големи артерии. Значи на човека му оказана първа помощ, това е време преди телефоните, преди бързите връзки. На човека му оказана помощ в Перник, доколкото знам, бил е закърпен с 250 шева, което не е малко. Разкъсването е било от хълбока през рамото до кръста. И интересен друг факт има, че свинята, вероятно, като е видела, че той не мърда, той изпаднал без съзнание, сдъвкала е пушката му. И коментара на хората, които са виждали това оръжие, е, че се едно е ударана с чукове. Толкова голема сила е била приложена на цевната кутия и при самите спусъци, че едва ли не с железо е биено по пушката. Даже доколкото знам, е била и бракувана след това тази пушка и това оръжие. Сега човека си се оцелел, оправил се, даже си продължаваше до последно да си ходи на лов, вече годините са му натежали. Има и други случаи, разбира се, на мой колега, Гошко се казва, Гошко Рангелов от село Турковци, който също преди години така се получава, че прасе го хвърля, пада в един сипей с камъни, удара си силно гръбнака, така около един час не е имал крака, така да се каже, от силния удар. В същото време без телефоните. Тогава, доколкото знам от Гошко разказа и от другите колеги, че кучетата са му спасили живота. Те са застанали, прасето искало да се върне да го удави, казано по най-прост начин, но кучетата го спират. Сега, казвам ви за два истински случая, макар че има ловджийски лакардии и така нататък, но все пак искам във вас да предизвикам една сериозност към това. Внимавайте, особено когато влизате в местност, в която има в момента лов. Значи, ако чуете, че в момента лаят кучета, че викат викачи, че се разгърмуе с пушки, с пиратки и така нататък, а вие сте тръгнали в тази посока да минавате, по-добре застанете. Половин час. Гомката минава и отминава. И да има наранен дивеч, може да не се върне към вас, може да избега на друга страна. Но поне през самата гонка не минавайте, защото освен опасността от оръжие, има и опасност от дивеч. Иначе ловът е много прекрасно занимание, особено човек, така ако не изпитва скруполи, защото има един много така смешен и стар вид и лав, че рибарите мразят жените си, а ловджиите мразят и любовниците си. Киро, я да се попитам, все пак, ако някой турист, групичка или турист поединично попадне на нерез в гората, какво е спасението? Има ли изобщо някакво спасение? Виж, има си правила, в които така се ходи в свинския лов. Най-често в ръката се държат още два патрона задължително. След това не се седи на самите вървища, защото прасетата като наберат скорост да тичат, това са един от най-бързия дивеч по принцип. Може да ти звучи смешно, едва ли не тича по-бързо от зайка. И понеже е маса, голема маса, значи, например, горски път, през който минават камиони с дърва, аз съм виждал с очите си как прескачат целият път на един скок. Правите сметка, и то животно 150-200 кг. Правите сметка за каква сила става дума. Значи да не говорим за каква бързина на ловеца да стреля и дали въобще ще го цели и така нататък. Идеята е, че човек трябва да си има едно на ум и да мисли, даже не дай си Боже за най-лошото. Хората така не случайно са казали, в планината се ходи поне двама,
Нали, сега имаме модерни средства, телефони, но имате на предвид, че в много гористи и планински местности не има и обхват. Значи човек, не дай си Боже, ако щупи кост на крак, айде на ръка, ще се движи, но крак ако си щупи, ако много му прилошее, ако е с хронични заболявания, трябва да си има едно на акъл. Значи, затова е хубаво, нали, да речем да избегвате местностите, които в момента се ловува. Може да ме питаш. Иначе, Киро, друго, което е хубаво да носим в себе си, освен мобилен телефон, всеки го препоръчва, като сме в гората. Да имаме ли нещо по-така едно на ум? Да имаме. Значи, какво да ти кажа, не че няма и туристи, които носят оръжие. Нали, говориме хора, които, да речем, работят в Министерство на вътрешни работи и така нататък, имат право да си носят оръжие. Но това не е спасение. Имате на предвид, че особено тежки екземпляри понекога може да внесат много патрони, докато паднат. И пак ви казвам, задължително ние като ловуваме, не се седи на вървището, седи се настрани. И така не е лошо да си близко покрай някое дърво, защото ако те нападнат, в един момент може и пушката да не ти помогне. Нали, човек някой път може да се оплаши, да загуби самообладание и така. Може патрон да му откаже. Това не са малки неща, които могат му се случат, а едно дърво може да му спаси живота. Значи, да се скрие зад дървото. Да се скрие или да се леко качи, нали, все пак свинята не се качва по дърветата, но по принцип свинята има недобро зрение, но за сметка на това е много бърза и ако да речем те нападне резко, ако се отместиш в последния момент, няма да те закачи. Нали, но това не значи, че няма да се върне. Може да се върне пак да те търси, да те дави. Умно животно ли е свинята? Значи свинята не мога да кажа, че е най-умното в нашата гора, но е сравнително много така умее да оцелява. Особено има случаи на ранени прасета, отиват, търсят капалища, къпат се и по този начин запечатват раните. Метаболизъма на свинята е страшно силен, на дивата свиня. Значи случвало ни с годините да падне старо животно, което е пълно със съчми. И въпреки всичко организъма му ги е калцирал на топчета лой, това означава, че не го отрави оловото. Докато човек е толкова нежен, че олово, ако попадне в организъма, макар и микроскопични части, могат да отроват кръвта. А той издържа. Нали, сега. Свинята, пак ви казвам, всеядно животно е, хищник се води по принцип, но най-хитрото и умно животно в нашите гори на България е вълкът. Значи вълкът, всички сетива му работят по десетобалната система на 10. Много случаи е имало, в който се загражда един район и той току-що е излезъл, защото го виждаме по снега. Например, че е излезнал от заграждащия район. Той усеща абсолютно отдалече всичко. Не, че не се убиват вълци, но това е редкост и те най-често попадат под влиянието на ветър, който е от тех към ловците. И не усещат ловците, да речем ловците тихо притихнали и ги виждат и ги убиват по този начин. Разбира се, вълкът има и нещо полезно в него, защото в крайна сметка прочиства гората, прочиства наранени животни, мърша и така нататък. Вълка, нали, предварително да ви кажа на хората, нали, има страшни легенди за тях. Имате на предвид, че вълкът по принцип, особено единаците, те са тежки стари вълци, те нападат при изключително голем студ, него валежи, той не може да тича да ловува, защото е старо животно и търси на баницата мекото. Затова се завърта около селищата, ако може някое домашно животно да изяде, а даже и куче. Много обичат и кучета да дават. Да. И даже има една стара приказка, че женската вълчица, като се разгони, за да се разгони, трябва да удави куче. Нали, това са малко легенди според мен, но все пак те са в пространството. Вълка, пак ви казвам, напада само при изключителни случаи, много студено време, дълго студено време, виелици, няма какво да яде, няма какво да намери да яде. Само тогава напада. И пак има едни стари така начини човек как да се спаси, ако е сам или да не е само природата, те вълците резко не нападат, но ако ги забележи, че се въртат и вероятно искат да нападнат,
Откъсва се един по-голем клон или се взима сух клон, по-дълъг, 2-3 метра поне, и започвате да го влачите. Докато този клон го влачите, вълка няма ви нападне никога. А защо така? Това е, защото за него е непонятно, че вие сте толкова голем. Нали, с самия клон, той вече за него не сте естествено събитие, а сте нещо неестествено. И затова не напада. Сега, има и едни други опасности, които по-редко се случват. Например, животни болни от бяс. Те стават безстрашни. Значи, например, една лисица, ако е бясна, тя си влиза в селото, между хората си ходи и въобще не я интересува. И по какво се познават тия животни, кога са болни от бяс? От устата им течат лиги и се държат неестествено. За съжаление, може да пострада от бяс и сърната, и елена. Нали, животни тревопасни и неопасни, както се казва, но като ядат и пасат трева, върху която са текли тези лиги от тия болни животни, и те се заразяват и стават също безстрашни. Да, не нападат хора, но едно бесно животно, повеснело животно, куче, вълк, чакала или лисица, човек не може да предвиди за неговото държание. Как ще се държи, като въобще не му пука от хората и се движи между тях, никой не знае дали пък няма да захапе некого. Пак ви казвам, имате си на предвид да си съхраните живота, децата и здравето, като внимавате, когато ходите, нали, на туризъм, внимавайте какво се случва около вас, покрай вас. Има ли ловци, бих казал, или да пропуснете, или да ходите в друга местност, която не се ловува. Благодарим, Киро.